яде това куче, ей! Ще ме яде! Добре дошли в тая хубава съботна вечер. Излязъл съм да направим едно тестово влогче, да видим как са нещата с сетъпа по камерата и с микрофона, понеже честно казано не съм правил някакви сериозни настройки по микрофона, да не кажа никакви. И да видим дали всичко работи като цяло, понеже днес като цяло ми дойде медиа мода за GoPro-то и цял ден се опитвам да настроя всичко по сеттъпа, да сглобя, да прекарам кабелите за микрофона, да намеря място за каската, да намеря място за камерата на каската и всякакви такива работи, с които честно казвам не съм се занимавал до сега. Бях тръгнал да казвам, че до сега не съм се занимавал с такива сетъпи и ми е интересно дали съм се справил изобщо и дали работиме. Тук предния път ме изненадаха едни кози, ми изскочиха тук от баира. Та беше интересно. И тък му спрях, на всичкото отгоре едно куче явно ги пазеше, се засили да ме яде. Ама се стресна от мотора, да избяга после. Обаче трябва да се внимава и по такива междуселски пътища, понеже една кола да има понякога е по-опасно, отколкото в града. Излизат животни, хора, пияни, всякакви. Та е хубаво да се внимава малко повече.
се бяха събрали някакви хора, браво! Браво на човека, успява да събира хора тука. Днеска е страшен вятър. Честно казвам, даже ми е интересно какво ще се чува в микрофона. Понеже бях тръгнал да казвам по-рано, че до сега не съм се занимавал с такъв сетъп и ми е интересно какво се е получило и изобщо как ще се чува и най-вече какво ще се вижда. Понеже нямам много представа и как е ъгъла на камерата, ама се надявам всичко да е наред. Излезе сме днеска да си направим едно готино каране е така тук по селските пътища и общо взето да тествам само как е положението с камерата и микрофона. Ако това е стигнало до вас, най-вероятно може и да не е чак толкова зле. Може и да става като за първо влогче. Ама като цяло ще се радвам да кажете вие. Отворен съм към всякаква градивна критика и всякакви съвети, които биха били от полза. Вятър, честно казвам, днеска е доста силен. Въобще не очаквах като излизах. Днеска цял ден бях на работа и ми се струваше ми се топло навънка. То като цяло не е студено, просто много вятър духа. Но пък и от друга страна е добре, понеже съм излязъл с екипа. Честно казано, избягвам вече да карам без екип. Понеже ми се случи и на мене да имам един инцидент, като общо взето на почти всеки, който е избрал да кара мотори. И избягвам вече да карам без екип. Да, понякога е малко топло. Ама смятам, че си заслужава. Или по-скоро не смятам, че си заслужава да карам без екип. Понеже, както вече споменах, дори и по селските пътища, където изглежда привидно спокойно, е много вероятно да се случи нещо и там. Има пясъци по пътя, всичко може да стане, като навсякъде, не само по селските пътища. Много се надявам тук да се вижда нещо, понеже подозирам, че когато слънцето грее право в камерата, ще изгаря образа, понеже нямам филтър и
Най-вероятно ще трябва и филтър да си купа. Но за момента нямам и ще видим как ще е положението. Тук на този път съвсем наскоро, даже май миналата седмица му правиха частичен ремонт. Това е, да кажем, нов асфалт. Обаче, честно казано, май си е като преди. Чисто нов асфалт, целият е на гърбите още от сега. Не е сериозно такова. Ох, направо подскачам даже по него. Не е сериозно, често казвам, подобно поведение. И без това се правят рядко в селските пътища. Поне да се направи като хората, да издържи някакви по-продължителни години. Ама какво да се прави? Не е хубаво в принцип да се примиряваме с нещата, които ни харесват. Обаче в случая не съм убеден, че има и какво толкова да направим. Цяло пътищата ги правят нашите приятели, близки и така че ние сами си го правим. Да, естествено, че най-вероятно им е и казано да държат по-ниско качество, но често казвам, съм склонен да вярвам, че и те го свалят допълнително. Взе нещо много сериозен да става този влог. Излязъл съм да се повоза малко, да разпусна едно вечерно, а не да се занимавам с глупости и да коментирам. Силно се надявам, честно казано, всичко с камерата, микрофона да е наред. И най-вече да не изгаря кадъра, понеже от това най-много се опасявам. Понеже подозирам, че на GoPro-то не е прекалено добра лещата и без филтър, когато грее директно слънцето в нея, подозирам, че може и да изгарят кадрите.
тия дни ходих на картинг и още ме боли кръста. Всеки път като ходя на картинг ме боли кръста по няколко дена след това. Не знам точно от какво е, най-вероятно е от седалката, от самата стойка. Ще ме яде това куче, ей! Ще ме яде! Ето точно това имах предвид, че по селските пътища всичко може да се случи. И от всякъде излизат животни, всякаква техника, трактори, комбайни. И ако карах тук по завоите с 100 и нещо и това куче реши да излезе точно пред мене, може и да не е красиво. Не знам на те от вас, които карате мотори, дали ви допада да карате така по селски пътчета, обаче на мене ми е много приятно да си изляза така вечер или когато имам повече свободно време и да си направя едно такова спокойно каране, за никъде да не бързам. Да се повоза, да си обиколя селата, да се видя тук-там с някой приятел, с някой познат и да се прибера. Всякаква излишна показност и желание за доказване. Многото примери са доказали, че не си заслужава. Ковачевци или Брезник. Айде, какво има по Брезник? Я, щърки ли? Готино. Тук има една чешмичка. В момента май нещо не тече обаче. С една пейчица и някой път ми е много готино е така да си седна там. Тук на чист свеж въздух. Тук има много пясък. Малко е така да се отместиш от града и веднага усещаш колко по-чист е въздуха. Особено като си по цял ден в София, моментално само да излезнеш и усещаш разликата.
Тук намалих, понеже тук има едно готино ресторантче и често хората идват вечер да хапнат и тук се прави обратен завой общо взето на пътя и се взима доста бавно. Да, ако засечеш кола точно в този момент да завива, ще трябва да правиш екстремно спиране със сигурност. Особено ако се засилиш така. Много се надявам да ви допаднат този тип влогчета. В които си се возиме така спокойно, разглеждаме си някакви места и си говориме. В момента естествено си говорим предимно простоти, понеже, както казах, буквално съм излязъл само да тествам микрофона и камерата. Тук, честно казвам, натам май никога не съм ходил. И нямам никаква представа какво има в Режанци. Мисля, че днес е момента да ходим да проверим. Има дупки. Това има. Как духа. Мести ме целя. Мести ме целя. Ай, тук съм почти убеден, че ще изгорят кадрите. Това ме мести много сериозно.